Какво става, хора? Аз съм Аксал България и... И днес започваме нов World. Сега знам, че пак като кача това видео ще бъде на повратно оцеляването. Днес ще играем Minecraft Pocket Edition. Той ще си направим свой World. Например, името му ще бъде в този сида му. 35988 така, нататък така. Чакайте. Трябва да е минус. Така. Минус. 35988 така. Добре. World ще се казва Nax. Горната чета World. Nax World. Разбира се, ще бъде на Infinity. Аз да го сложа на платно и Survival. Зареждай. Окей. Зареждам. Думо. Къде ще ни спане? Чакаме да се заради целият баям. И... малко лагва. Окей, нататък е равнина. Да счупим това дърво. Добре, тая шугаркейнове. Малко ми лагва. Окей, почнахме. Що ми е всъщност? Аз не искам. Ще го засадя сега тук. Шугаркейна може да им потребна, сега няма да го взема. Си направя меч. Ачивментите сега да си ги вземем. Искам да видя дали някоя на линия. Не мога да инвитейтвам. Добре, не съм се регистрирана. Добре. Знаете, че ми лагва така, не знам що е. Меч, чирка най-важното, барабила и една лопатка. What the fuck, ще логи такава е. Така. Шлипс. Големите шлипс, значи. Ела тук, бе. Добре, месце. Thanks, бари. Така. Ще продължим напред към равнината. Йей! Магаре! I fucking you shooting, bitches! Без съдле не мога да така карам, приятел. Open. Kill you. Fuck you. Магаре, сти. Що ми лаги така, не знам. Само това. Защото съм отворил, аз по принцип се отварям 3 програми наведнъж, пък сега. Умри. Знам, че ти нищо няма да ми дадеш, но умри. Така. Добре, от сега веднага си правя лего. Коле! От сега знам къде ми е къщата. Лего. Така. Коле! Хорсес! Стойте там, приятели! Аз ще избия някой. Ще ти оставя 2 кончета, които ти ще умреш. Ти ще умреш, казах. Когато убия нещо... Добре, 2. Ще убия 3. Ще бяха 5 най. Добре, че имам 3. Имаме 5, ще ги оставя. Там имам прасета. Първи левел. Той тук е.
Смутаняк. Мръсник такъв. Не ми даде такова, че си направи ни разработчики. Добре, такива ми коченца. Аз мисля да убия прасета, да убия конете и може да направя седле. Fucking you. Ще го изкарам си на тях. Тия, дебелите. Добре. Така. Прасичко. Искам право. Добре. Какъвто лаго е. Ще ми го чем скелетън. А що лагва така, бе? Options. Да не бъде да идва. Окей. Я го спри. Кингъл. Бак. И пак не лава. Окей, ще мисля, че е първо. Ще убия живот на лаго ли ми? Аз ставих най-грозния ученик, ако не, но... Дай ли ми такова? И пак лаго. Ай, стига, бе! Здрасти, бабо. Добре, влезем. Ти отиваш ли? За какво въртиш тази клечка по стена? Не знам. Не знам, аз ще ти кажа. Не знам, аз кой знае. За хора. Баба ми. И казах, тук ще има още... Това е готино. Гледай ми. Да. Добре. С колко? Ми трябва съдле. Да се прави седло. Окей, ми така си направя само едни ледър бутушки. Окей, аз не мога да изтърпя. Това ще е първи епизод. Чао.